вид на информация, във вида на това, което теоретичното християнство ни обучава вече повече от 10 години. Нали, говоря за България, пределите. И ние толкова ни е нормално това. Затова, чрез кръщението ние се погребахме с Него до участваме в смърт, тъй, защото както Христос биде възкресен от мъртвите, чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Защото, ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим чрез възкресение, подобно на Неговото. Като знаем, че нашето старо естество бе разпънато с Него, за да си унищожи тялото на греха, да не робуваме вече на греха. Сега, някои казват, това не е ли? Това звучи много добре. Значи той толкова добре го написал. Павел, човек е сигурно някакъв писател. Не, той го преживява това. Сега, къде е твоето преживяване това нещо? Къде е твоето свидетелствуване, твоята легитимация, така да се каже, от света, че ти наистина си го преживява? Пастора ще го даде това. Аз ли ще ти го кажа това? Кой ще ти даде това нещо? Не. Това е делото на Святия Дух. Затова ви казвам, че Божията воля е абсолютен суверенен авторитет. И той самия Бог върши тия неща. И ние ако не му позволиме това нещо да го направи, просто ние нищо не сме преживели. Сега, много е силно, страхотно хубаво да си пълниш главата с информация, с неща, и после да ги дадеш на някой или въобще да не ги дадеш, просто да си ги събираш така от желание. Но нищо не те ползува. Нищо не те ползува. Защото реалността на служението на Духа е точно това. Да те направи нов човек, да те направи храм на Бога, да положи цялото благословение, което е в Христос, в твоя живот и да олицетвори Христос вътре в тебе. Иначе няма. Все още ли искате да бъдете християни? Или си посещаваме църква? Едно от двете си. То е различно. То е различно това. Значи според Духа на Бога то е различно много, защото вижте какво участваме. Участваме в нещо, което е реално, което е смислено, което е подредено от Бога така по този начин, който нещата да стават абсолютно реални за тебе. Ти да имаш свидетелството вътре в Духът си. Ти да имаш всичките свидетелства вътре в себе си, поради това, защото си нов човек, ходиш в Духа на Бога. Но чуйте, за да открием и проблема къде се крие. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христа, вярваме, че ще и да живеем с Него. Знаете, че Христос, като биде възкресен от мъртвите, не умира вече, смъртта вече няма власт над Него. Така е. Греха няма. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Който е умрял, той е оправдан от греха. Я казвам, аз съм дошъл в църква, вече нямам задължение към греха. Айде да не позволяваме повече дявола да ни умота. Нали? Защото знаете много добре за какво става въпрос. И какво мисли в момента умътни, какви неща преживява. Но Павел подсказва тук става въпрос за нещо много важно. Ако ти не си преживял благословената смърт на кръста, ако не си минал през кръста, има много изисквания още. Има неща, които действат. И те действат в съвестта, действат в това да активират мъртвите дела в живота ти. Ти ги правиш, казваме. Аз не искам, те стават. Да, стават. Те си извират нормално от плътския човек. Плътският човек е това. Той е препълнен с грех. Той е препълнен умно с себелюбие, с всичките. Знаете много добре тия екстри на падалото човешко естество. Няма да говорим с това. Така, защото смъртта, с която умря, той умря за греха веднъж за винаги. А животът, който живее го за Бога. Така вие считате себе си за мъртви към греха, а живи към Бога в Христа Исуса. Читайте себе си. Сега, ако значи, тази дума, ако си така преведеш като даденост, грешиш. Уверявам те, грешиш. Защото пропускаш много, целия си живот пропускаш. Се връщаш пак в начален период. Знаете периода, който. Хранене от дървото на познаването на доброто и злото. Много информация, много друго благовестие, много други Исус, много всички други тематики на темата Исус. И вижте само заради кое. Поради това, защото падналият човек трябва да спре да живее. Да, Исус го умъртви. Да, умъртви го. Но ти имаш ли свидетелство, че това е станало? Виждате ли? Кой го дава това нещо? Това е Духа на Бога. Това е Неговото задължение. Това е Неговото служение. Той те прекарва през всичките тия неща, които се чува за Исус. Кръста, възкресението, славата, отдясно на Отца, духовен живот. Всичко това, което го слушаш в момента, само Святия Дух може да ти го даде. Ти можеш да си направиш духовен човек. Сам да се създадеш от себе си духовен човек. Не е смешно. Добре, защо тогава религията ни насърчава да го правим? Има смисъл.
Дявола ни лъже просто.